Колегите фото и видео екипа, готови ли сме? Аре, шум за най-лудата булка! Аре, Цеко, готов ли си? Идва! Идва! Ах, много ви обичам, семейство Пенкови. Страшно много, всички много ви обичам. Два коренно различни характера, искащи една и съща истинска любов. Една любов, тяхната, на Вероника и Цветозар. Виж колко хора сме, една бутилчета взел. Ако имаше повече хора като вас, света ще да бъде едно много по-добро място. Искам тази вечер да е незабравима за вас, да се забавлявате много и да се изкарате много хубаво. И дойде така чакани от нас момент да се запознаем с избранника. Цеко. Тя е единствената жена, която може да ме разплаче от щастие. Аплодисменти много силни за булката, която е водена от нейния баща. Нека вашият брачен съюз бъде скрепен с първата брачна целувка. Сега, уважаеми гости, момента, който всички чакаме. Чакаме да долетят, да кацнат при нас. Семейство Пенкови! Искам да знаете, че ви обичам безкрайно и ние винаги ще сме там за вас. Защото вярвате един в друг. Защото имате безумната подкрепа на своите прекрасни кумове, на своите приятели, на своите родители. И знаете едно, човека с човек живее. Всичко друго е просто суета. Да скочим високо! За най-яките младоженци и техните уникални гости! Ане шафери срещу шаферки! Това накратко е тяхната история за магията на чувствата. Любов уж такава като други, а толкова различна.